Здравейте! Както говорихме предния път, тези визитки на нищо не приличат. Искахме нещо разчупено, стилно, с силуети и по-дебели шрифтове и ако може там рамка или контур, както му казвате, аз не ги разбирам много. Пенсионери да могат хубаво да прочитат движение на името ми. Ама, разбира се, че ще се постараем вашите нови визитки да отговарят на изискванията ви. Не мисля, че разтягането на височина и правенето на синьото рот на синьо, като цвета на вашия кораб, ще разчупи общата визия. Да, съгласен съм с вашето професионално мнение, но вие разбирате ли, че тези визитки ни трябва за преди 10 000 светлинни години. А последните 324 варианта изобщо не ни харесат. Искаме още цветове, комбинации, шрифтове. Визитки някак да преминем към правенето на новите ми сайбър менюта на новите високопротеинови фекали от планетата Мактонайс. Бяха написани правенето на менюто на една изсъхнала люспа от галактически блатен сон. Да, разбира се, да. Дори изпратихме люспата напред в бъдещето да бъде разшифрована, защото вашият висш интелект доста ме затрудни. Шефе, търсите на интеркома. Коста, брат, утре ми излезе едно спешно ходене до Шумен. Да ми пуснеш 10 визитки.